Обичам този оптимизъм. Едно и също всяка година. В трейдинга всяка година 1 милион хора точно като те потварят сметки с една и съща мечта. Убедени, че те са героят. Изключението от всяко правило, което съм учил през последните 15 години. Мислите си, че сте статистическото изключение. Онзи, който ще превърне малък депозит в пенсия. Но математиката не лъже и за съжаление математиката е жестока. От този милион може би само 100 от вас ще са още на крака след 5 години. Останалите са просто бял шум. Те не са трейдери, те са доставчици на услуга. Единствената им функция е да осигуряват обем, за да могат търговците с правила да печелят пари от техните загуби. Пазарът не иска вашият успех. Той има нужда от вашите загуби. Той има нужда от вашите отмъстителни сделки, за да поддържа ликвидността. Вашето его ви казва, че вие сте главният герой в грандиозна история. Моят баланс ми казва, че вие сте просто горивото. Хайде влезте сега в трейд. Аз ще ви чакам от другата страна с стратегия и правила, които работят.